Аз като да видя. Здравейте хора! Добре дошли в нашото влогче. Започваме много ударно, като се събираме на летището. Апдейт, сега скачихме в самолета. На яхте, тъките изи отзад. Прикосите. Не се интересуват. Един се поинтересува. Малко излитаме, надявам се. Може би ще е на време между. Хора, вижте къде кацаме. Манче, кажи какво правиш? Хора, куфара ми го няма, само малко го няма. И започвам се нервирам. Но спокойно от 2 часа ще се появя. Вижте колко сладка уличка, много е яка. Иначе, апдейт. Сега си взехме кафенца. Ето го това кафе. И отиваме към някакъв парк. Там са останалите приприки. Отиваме в парк с паметника на Оскар Уайлд. И да, ще ви апдейтна от там. Чак, we all live in the gutter, but some of us look at the stars. Оскар Уайлд. Никола Алексиева. Не, какво беше? Разум търси сърцето на мира, да. Да, Бог дал взел. Да, Бог дал взел. Сега сме на статуята на Оскар Уайлд. И ето това е, там е къщата му. Апдейта е, че още влачим куфарите, но това е окей. Това беше Анаконда има такава версия. На Ники Минаж. Има и българи за така. Вирго има. Да, ето. Сила камерата. Направих. Сега сме в Тринити коледж. The fuck. И... Да, не знам какво повече да кажа. Просто обикаляме Тринити. 19 евро искат да влезем в гадната им библиотека, която всъщност е супер яка, обаче е много скъпа. Искам да се покатериме там по прозорците, да гледаме вътре така библиотеката, да видим какво става. Първата ни дилема райзна на първия ден. Няма почивка. Правим някакви неща в този дом. Там сами, ако искаш туалетната, малко си починеш отзад. Аз си говоря. Съм пред пейката, вие сте на пейката. Аз съм пред пейката, те са на пейката. Аз съм инта при мандец. Да, на 12 години. Мандил на 12 години. Аз си говоря Amazing, Wonderful Destiny, Wonderful Destination. Скача родители и от И ме блъска. Аз обръщам и те бяха примерно 15. И ние се с Ваня ги гледаме така. Десислава се спуква от смях и спада в истерия, почва да й тъкат сълзи по лицето от смях, разбирате ли. Аз една къскам страх. Аз не знам какво да кажа, но бях там. Беше там, гледаше шокирано. Много е зумнато. Да, хора, това беше за тази нощ, защото имаме още 20 нощи да снимаме, така че чао! Сега отиваме в Голмей. Да, сега сме в влак. Там са и останалите приколини. Влак тръгна в И-26, срам на всички ирландци. Слизам за И-25. It's filming already. Say something in your language. Буквално показвам пчелени крави. Видя бе някой? Хора, за първи път виждам крава. Тук ще кацнахме в Голуей и Ти си кацнала. исках да ви снимам едно влакче и той избяга. И там е влакчето, беше много кют. И да, много е слънчево, много е яко. Отивам да гледаме катедрали, замъци, Плажове, гледки, плажове. Ще океани. видите всичко хора. Да. Don't bring me a thing and I just need my makeup so nice. Вижте колко е мрачно и дъблин естетик. Много е добро. В кутията ми отеда маме. Да. Нямам нещо съдържателно да кажа, никой е нападна чайка и това е. Правете го и двете, давайте. Сега сме в Тринити, хора, гледайте какво правят маймуни. Ето това, драги, видите ли се? Това беше най-синхронизираното ever. Много беше добро. Добре. Чакай да стречна малко. Така. Браво. Иначе искахме да дадем фония пъп там, но нямаше места. Значи,
Honey chili chicken, fried rice и рамен. Това не е рамен, това са lang bean noodles с chicken и соус сос. И ето тази гледка. И се разбиваме. Хора, сега сме в Националната галерия на Дъблин. И гледаме картини. Не ренесансови картини, разбира. Да, е сега като чашата ни става целия в Гинес. Можем само да го така да естествено. Ето Гинес, който бива тестен. Може ли мача с моят телефон е така да снимаш на селфи, моля да Мачаш с моят телефон да снимаш Хора мразя Гинес, защото колкото мрази всяка друга бира. Може ли вече да пием? Ама хора всички натам да гледам. Това е най-вкусната бира, която съм пила. Много е добра. Хора, дали сме във Валенсия вече? Погледнете колко яко сме облечени. Ние с Деси сме матчинг. Виждали съм? Вижда се. И виж какви сме тен, ето я Ваня, ето я Йонката, ето тук. Ето я гледката от нашето апартаментче във Валенсия. Виждаме ли това? Виждаме ли? The most incredible thing ever. Сега сме в Алехо. Ника и Сешунко току-що багнаха гривни. Айде да се умитаме. Сега сме в ботаническата градина. Вижте, Ваня, каква шапка се здоби с тази покупка. Много яка. В момента сме в The City of Arts and Sciences. И регрупваме и ще видим какво ще правим. Хора сега ме викат да се снимам. Ето я Деси фотографката. Да вървя просто. Хора, сега се оправихме за плаж. Тук до сега ядохме, както виждате. Деси, искаш да кажа нещо на влога? Нямаше този възможност. Да, сега за това специално се набутах. С шапка на закрито. Се интересува. Ето я и Ваня. Готова съм от половина, с тия приказки ги чакам. Нямам търпение да ходя на плаж. Хора, пристигнахме на Ел Плая. Сега ще ходим да се къпем при всички останали испанци в морето. Виж колко хора има Като тук. не видели можете- буквално. Те хора се за първи път виждат Атлас. Хора, сега сме в Бака и отиваме в Барселона. Правим план в момента за деня. Бака била бърз. Да, движим се около с 200 км, 250 км в час. Вижте къде сме. Саграда Фамилия, гайс. Да, вижте я. Доста е внушителна, няма да ви лъжа. Ваня ми каза, че 2026 ще е готова отвън, а само вътре до 2030 ще правят някакви. На 2034 ще правят някакво стопище вътре и детайли по фасадата. За влог ли е? Да. Хора, тук сме в парк Гюел, в Барселона. Е доста готинко и се возихме в един автобус. Аз реших, че той ще се блъсне 10 пъти. се блъсне наистина един път. Но не се блъсна нито веднъж. Да, ние с Йонката малко изтръпнахме 6, 7, 8, 9 пъти. Ние само се лашкахме отзад и не разбирахме какво се случва. Ние видяхме в 4K, Full HD, как ще се забием в една ограда. Но не се... Това е най-важното. Хора, сега ще ви разкажа една много интересна история. Вчера Ника казва, хора, ние взели ли сме си сит резервейшените за влаковете, които са за днес. Спойлер алърт. Спойлер алърт, не ги бяхме взели. Звъним на гарата, те казват, по принцип това можете да го направите до 24 часа преди вашия влак. До нашия влак остават 16 часа. Ние решаваме да си впрегнем чепичките и да отидем до гарата да видим какво се случва. Нареждаме се на една опашка. 2 часа. Върнаха ни 3 пъти, защото бяхме с грешния номер. Там ни казват, или дайте 115 евро, или ще си стоите в Барселона. Ние бяхме като 115 евро няма да дадем, но няма и да седим и в Барселона, затова ще измислим нещо друго, защото сме много иновативни. Отворихме Discover EU и намерихме, имаше един много, реално имаше само един божан този зум неок, имаше само един хелпфул човек на гарата и той ни насоди. Място, на което сме в момента, да хванем влак до Сербер във Франция, което е някакво курортно село до морето, вижте.
И сега ще се возим цял ден 12 часа с 6000 влака. Но поне ще стигнем до Марсилия в някакъв момент. Аз получих 10 паник атаки по време на целият този процес. А този плондир зад нас си беше от тях, у нас и си чуваш. Ние скипнахме Марсилия, така че хубаво да им дадем този апдейт. Здравейте хора, аз съм Анди. Аз съм студио. Аз съм Мъци. Имам апдейт за вас. Ние вече сме във Франция, на френска земя и то от доста време, защото скипнах... Пари. Не сме в Пари все още. И скипнах Марсилия, но ще инсъртна или снимки ще инсъртна. Беше много яко в Марсилия. Беше много яко в Aix-du-Provence. Ще инсъртна карти от Aix-en-Provence се казва. Aix-en-Provence. Окей. Когато сме тук 3-4 дни, само чувам пулса, разбирате ли? Аз вече го сънувам този звук. Бонжур. Ето този звук. Мерси. Вижте колко е парижанско, вижте колко е френч. Сега ще гледаме някакви яки неща в Лион. Сега, супер екстремно. Once in a lifetime experience, guys. Аз тук ще снимам, давай слизай, аз ще снимам от тук. Със сигурност хора са били injured. Рейтвам това преживяване на скалата по екстремност 10. Пропуснах Женева. Ние бяхме в Женева, бяхме в Швейцария, нещо разхождахме и така нататък. Спахме 2 дена. Но аз забравих да снимам. Мързеше ме, да, enjoy the moment. И сега сме в Париж, ако не можете да познаете какво от нашите фенси шминси аутфити. Ден пан о шокола и круасан. Пием кафенце. Здравейте хора, тук сме в Рим. Сме, не казвате, че не е вярно. Ето там може да видите римската стена. Тук може да видите Саграда Фамилия. Доста ми харесва тук в, не знам, в столицата на Европа. Столицата на... Брюксел. Чакай да те снимам, да изгледам хубаво. Хора, искам да познаете къде сме. Ще ви дам хинт. Това Може беше да малко. дам. Yes. Да, може. В Систинската капела. Да, правда. Влизаме в зала 111. При да Eat Girl Мона Лиза, guys. и другите отидоха да се набутат да видят Мона Лиза, ние чакаме. Да си, имаш ли нещо да кажеш? Всички са тук в Лувъра, ако се чудите. Цял И Париж. вие сте в Лувъра, просто не го знаете. И вие сте тук до нас. Всички са тук. Здравейте хора! Сега сме в галерията на Клод Моне. Айде, чао, че нямате. Чакайте, че сега в момента сме навън на последната ни вечер в Париж. Аз защо изглеждам actually яка. И това е. Някакво да кажа, отиваме към Айфеловата кула. Причаме някакви скандинавски инфлуенсърки.